Здравейте, YouTube. Аз съм Алекс. Този път Виктор го няма. Сега ще покажа този сервер, в който аз играя. Мега е як. Аз всъщност направих и вече един клип. Качих, но сега много искам да влезете в него. Ето това IP. Тук. И това е IP-то. Съжалявам, че направихте. Ето, ако искате спрете клипа на пауза и го препишете IP-то. И това е новото PvP. Аз и още един приятел сме го строили. Има... Само това са ларповете, лар PvP и лар арена. Това пак е нишкът PvP. Ето лар... О! Отгоре има лар риба. Ларп риба. О! Той било ларп риба. Ето тук идвате и почвате да си строи, да се навъдите, почвате да се ловите риба. Такова ще не е направено. И трябва... Тук ще се сложа и един чест и вътре ще се вземат. Има фри войца. Това е. Моля ви, влезте в сервера. Ето сега ще ви го посложа пак. Това е мега як сервер. Ето тук. Ето го. И това беше всичко от мене. Ай, чао!